приятелю. Всичко съм ти взел. Погледни тази резачка направо. 365 е тя, да. 365, да, но това е доста сериозна машинка. Я да видим. Тя е свършила курса, я. Свършила е, да. Така, приятелю, може да спи спокойно. Картера съм ти го изчистил. Да не се купува картер. Спасил съм го картера. Нагрявам си го. Ето вижте с какво. Ето, с това нещо. Ето. Я. Виж какъв пламък. Добре. И нагрявам си тук това нещо. Погледнете, гледай. Ето. Да отлепя гарнитурките. Ето. Нагрявам си го. Да видим сега. Да, ето. Или са след това нещо. Трябва да е мек, какво сама, мек, да не е това, да не е силна, да не е картера. Да, ето и цилиндърчето съм ти взел. Я? Майко мил, погледнете. Вижте какво пише на него, титан никел. Еса. Браво, браво, браво. Това е много страхотен материал. Много, само какъв дизайн е, погледнете какво покритие има. Отвътре. 6. Добре, добре. Приятелю, ето ти и разписката, всичко. Ти си ми привел паричките. Така, искам да спиш спокойно. Нов карбуратор съм взел. Дори азпока съм си. Добре. Че е тежък. Добре. Лагеря съм ти взел. Ето всичко. Изчакай малко там, тати. Започвам да работя. Аз казах ли ви, че ще ви направя 365 с един сегмент и 365 с два сегмента. Тази, която е с два сегмента, 365 хиксторката, Range Round е 365, която е с един сегмент и е 1,5. А тази, която е 365, пак същия модел, 365 с два сегмента са на 1,2. Но единият сегмент, който е, отговаря на двата. Но друго са. Сега забележете тези сегменти, които ви направихме. Анита, пристани, навън. Казах при майка си. Така. Сега. Тази, погледнете какъв звяр съживих. Съживих го с нов азпух, нов цилиндър и нова бутал. Така. Погледнете. Това видео, където го направих и какво стана. Значи, аз правя видео в две части. Забележете компресията, тази, която взех сегменти току-що от Строгар, защото му вися над главата и нахаусвам. Защото не искам, като се обърна и да ми приготви някакви сегменти, които са били за балканчета. Аз искам да се избера материала. Аз лично. Забележете! Гледайте! Забележете как прави дън. Момент, задръжте така, задръжте. Така, аз да се наглася още от сега. Я да видя. Така, забележете сега. Ще падне ли? Ще падне ли? Гледайте. Гледайте за малко сега. Задръжте така. Ето така. Ето. 365. Ето я. Забележите. Виж, и рекута ми пак не иска да пада.
Погледнете как. На какъв зъб я паля. Гледай. Значи, трябва да се бутне. Когато направите така на един зъб и не иска да пали, значи пипате стабилизатора. Стабилизатора задължително. Там са центрова най-хубаво. Гледайте. Забележете колко е към държат. Видяхте ли за какво става въпрос? Аз ще ви кажа защо. Защото слагам много хубави, много хубави сегменти, бутало и цилиндър. Пак ще видите една 365, 2-3 видеа, върнете назад на едно момче, му бях направил. Тя е с един сегмент. Но тази е по-различна. Значи картери, всичко еднакво, лагери, коляно овал. Но обаче с два сегмента и карбуратор е по-голям на кубатурата. Онова нещо е 52 кубика, това е 62 кубика. Онова нещо 50 мм, това е 52 мм. Зато и че гледайте. Я да видим сега. Чакай сега да видим. Да видим дали ще стане. Забележете зъба. Зъбчето. Това нещо трябва да се чува. Туп. Гледай. Приятелю, това е за тебе специално. Гледай. Значи, почва да ме боли вече рамото. Предупреждавам те, и теб ще те боли. Ето, гледайте сега. Забележете мъжето. Дум. Няма една четвърт. Една втора майка. Гледайте. Не опасно! Забележете! Как крипа! Забележете, една редачка, не угасва ли в ръцете ви или върху тялото ви, значи е страхотна. И забележете как се пали. Гледайте за малко. Чакай. Виж колко лесно паля. Приятелю, отивам да ти разработвам, понеже е нов двигател и не подавам газ. Сил, полекичко прави. Ряз. Да събудя звяра в нея. За това, че работя по екран. Обичам ви 087. Няма да казвам номер, защото ще ме блокират. Вие ще го видите къде е телефонният ми номер и работя и по екран. Много работа ме чака. Имаме една 440, 39, 039, 029. Приятели, просто обичаме. Дори и хейтерите. Обичаме. Погледнете как се работи. От сутрин до сутрин. Погледнете. Ако искате ми се пресмивайте. Просто искам съм най-добрия на двигателите с вътрешно горене. Обичам ви. И забравих. Обичам да връщам машини от отвънното. Ето я. Приятелю, това е твоя звяр. Погледни. Страхотна машина. Дори азбука съм ти сменил. Ето. И азбука. Понеже ти си редовен. Това е.